Моя гостенка е Виолета Александрова. Знаете, познавате, бивша заместник директорка на фонд Земеделие. Колко пари минават? Годишно? Да. Около 2 милиарда годишно минават през Държавен фонд Земеделие. Кумулативно през годините сигурно са минали около 25-6 милиарда през Държавен фонд Земеделие. И както виждате, ние продължаваме да едем една от най-лошата храна в Европа, така че... Освен това и скъпа. Много скъпа, на фона дори на най-развитите държави, като Германия и Франция. Тогава... Значи имаме проблем. И то голям проблем. И то е системен проблем. Колко са системните проблеми? Защото аз казах за корупция, влияние на ДПС, цените... Системните проблеми са навсякъде. Първо трябва да започнем от там, че всичко трябва в тази институция да бъде прозрачно и наистина да се управлява с ум, разум и смолив, а не с политически доктрини, с политически назначения, с политически мантри и така нататък. И да обслужваме дадени икономически кръгове. С това нещо трябва веднъж завинаги да се прекрати. И за това нещо трябва да се намерят поне 2-3 човека, които да имат гръбнак. Минимум министъра и директора на Държавен фонд Земеделие или по 2 от двете страни. А забравяйте, разбира се, министър-председателя и шефа на партията, в случая пък Радев е на служебното правителство, но така или иначе, вие говорите по принцип. Да. Говорим по принцип, да. Така че не са само 2 души, които трябва да имат гръбнак. По 2 са от двете страни, от министерството и от фонда. Въпросът тези нагоре, те стигнали до там, значи трябва да имат нужните качества. Би трябвало да имат нужните качества. Да върнем лентата назад. Сега, покрай това, което изнесе министър Рашков, вътрешния министър в служебното правителство Рашков, за тези смразяващи кръвта твърдения, и отново излезе на аванс сцената Мирослав Найденов, за когото Бойко Борисов каза. Ми те искат всъщност мен да ме разпитват, аз какво общо имам с тази история с Мирослав Найденов. Кажете, каква беше историята? Тя историята е много дълга. Всеки от тях си носи своите утежнения, както всички знаем, това е публична тайна. Не, че нямат нищо общо. Те са си министри в едно общо правителство. Най-малкото един е бил шеф на другия. И са много запознати, даже да не... Нали, смисъл, всички знаем с техните ловни изгледи и така нататък. Изгледи, да. Да. Там историята е много преплетена. Записите с Кокинов, които бяха достатъчно скандални. В този запис с Кокинов става въпрос точно за това, което говори Бойко Рашков. Опитват се да го неглижират, че било изтекал срок на давностен срок. Аз смятам, че не е изтекал давностния срок, тъй като там са обединени, доколкото аз съм запозната, 3 дела в едно. Да припомните и какво имаше в този запис, защото хората започнаха вече записа да ги смесват. Записа и ти си го избра. Ти си го избра, ставаше въпрос за Цацаров. За Цацаров, но вътре ставаше въпроси за неговите пиарки, на които той беше дал 50 000 лева за откриване на Фейсбук страница. На такива, Мирослав Найденов. Да. В смисъл такива, които на фона на кражбите, които в последствие се развихриха, тогава ни изглеждаха скандални, сега също са скандални, но някак си вече като че ли претръпнаха ли другите. Аз не мога да претръпна, но другите като че ли претръпнаха и ги неглижират. Но ако се върнем сега в момента, какво се случва в Държавен фонд Земеделие. Само за секунда, да. Защото другото разтърсващо разкритие, което постави отново агротемата, тези кражби, влиянията, включително и Борисов, беше това, което взриви 45-то Народно събрание и комисията за, да, именно, за разследване и Илчовски и пилето. Точно там идва проблема, тъй като Илчовски им вдигна топката. И каза ги всичките тези неща. Аз няколко пъти тук във вашето студио им загатвам къде могат да потърсят... На кого загатвате? На тези, които са в момента в министерството и да отидат да си ги намерят тези неща. Например, той казва, те са били ходили са в ловното стопанство Студена. Ми добре, нека да отидат да намерят в Държавен фонд Земеделие, ако вече не са ги унищожили, разбира се, касовите ордери от Студена, където са за представителни разходи. Нека да отидат си ги намерят, те ще получат доказателства, сами ще получат потвърждение на това, което говори Илчовски. Това, което говори Илчовски, при едно добро желание, и аз за това в момента съм супер гневна просто, че се губи време,
и той извади достатъчно доказателства. Ами погледнете каква бутафория е. Освен Илчовски, там имаше една жена, която представи проблема с норките на градуса. Ами министър назначи проверка за норките на градуса. Не знам какво, как е назначалата с проверка, обаче от проверката излязоха, че всичко му е супер на градус. 6+. При условие, че има толкова филмчета тази направен. Тази е фермата в Старозагорск. Да. При условие, че екоактивистите толкова пъти сигнализират за загробване на тези норки в планините около в Сливенския Балкан, в пещери, в така нататък. И те да излязат с това, че всичко е 6, аз това смятам, че вече е прекалено. Просто е прекалено, наистина е подигравка. От друга страна, в самия фонд, уж имитират някаква бурна дейност, че сменят директори. Те не ги сменят, те просто ги скриват. Те са хората на ДПС-то и те ги скриват. Просто директор го правят началник отдел. Вместо да му извадят очи, му изписват вежди, защото той си е вътре в схемата, той отива където не е осветен на по-долно място и продължава да си върши същата дейност, която си е вършил и досега. Разбирате ли, просто това не е промяна. Това си е бутафория някаква. Защо стана така? Защото желанието на президента Радев, на министър-председателя Янев, предполагам, може би и на министъра. Защото е да бъде не са заложили променен на правилните хора. Те не са заложили. Тези хора през годините някога чухте ли ги да кажат нещо срещу корупцията? Не. Кои хора? Тези, които назначиха в Държавен фонд земеделие. Даже директора, който го назначиха, няма нищо общо с земеделие. Той е, въобще не знае откъде. Как се казва? Михайлов Майч. Mm-hmm. Не го знам, просто той не знае откъде се влиза просто. Той е непознат за бранш. Бранша каза, от тези, които говоря, каза, ние ще го изтърпим още по един месец и да си го, да го разкарат. Тоест, за разлика от някои от другите министерства, тук нищо не се случва. Напротив, аз писах лично писмено становище на министъра по отношение на приема по мярка 4.1. На сегашния министър. На сегашния министър. Пуснали са прием за 432 милиона, където първо го пусна Десислава Танева. Той вместо да го прекрати, тъй като обслужва схемите на ГЕРБ и ако беше си взел наистина верните хора да го посъветват, щяха да разберат, че никой освен едрите земеделски производители не може да кандидатства по този прием, защото не може да събере нужните точки. Написах му подробно становище, писмено. И той ми отговори, аз не съм спирал приема. Как да не си го спирал, като ти си го спрял? Удължил си срока и си го рестартирал. И знаете ли какво е най-смешното и най-тъпото, защото той не е запознат с администрацията, с подробностите на тази администрация и няма как да я бориш, когато ти не я познаваш. Танева пуска приема и отговорността е върху Танева. Когато ти го промениш насоките и удължиш срока, де-факто ти преподписваш всички документи наново и де-факто сега всички, цялата отговорност, грешките и цялото това безумие е върху служебния министър и върху служебното правителство. Разбирате ли каква е абсолютно нонсенс? Това е обслужване на нещо. Разбирате ли? Това не може да е реалност. Това не може да е борба с корупцията. Поради проста причина, че тази наредба е пълна с административни грешки. И в момента аз съм отбелязал административните грешки. И който не му одобрят проекта, най-спокойно може да си жали, да си жали приема, че не са го, да не са го одобрили и ще спечели, защото самия прием е напълно уродлив. Това е един от примерите ли? Той е крещящ пример, този за 432 милиона, това са бързо оборотни проекти и ще торпилират бюджета и без това изтънелия бюджет на държавата. Това е за закупуване на техника. Днеска едрия земеделски производител си купува техника и той ще я купи след като подаде проекта веднага. Утре му одобряват проекта и той си носи фактурата и казва, платете ми. Ами вие откъде ще вземете пари? Това съгласувано ли е с новия министър на финансите? Той дали това го е разчел в новия бюджет? Не говорим за бюджета на ГЕРБ. Там имаше всякакви възможности, заем ще вземем, няма проблем. В новия бюджет, с новите реалности, имат ли ново становище от новия министър, че това нещо може да се обезпечи? И в край на краищата, като той
този прием не обслужва бранша и не обслужва земеделците и освен едрите, никой друг не може да кандидатства или са с някакви супер измислени проекти, може да кандидатстваш, за да събереш точки. Защо и така и така го променят, не го обмислиха тези хора. А възможно ли да бъде направено това, което направиха общо взето и финансовия министър и министъра на икономиката днес, да променят фокуса на вниманието към, специално ставаше въпрос за Българската банка за развитие, към малките и средните предприятия? Да, това, което казвате, тук... в абсолютно да, противоречие с това, което така, правят. Точно така, те трябваше това да направят, да обърнат просто, да обърнат схемата, да я прекратят схемата, просто веднъж завинаги да я прекратят тази схема. Да, това нещо да бъде обърнато към малките, защото това е почти половин милиард. Колегите му днес рекламират схемата, а тук 1,5 милиард и де-факто те саботират и следващото правителство, защото лишават следващите от правене на политика в областта на земеделието за следващите поне 4 години. Само с тази програма, с този прием? Еми да, това е до края на 2024 година. Какво трябва да бъде внимателно следено в предизборните програми, особено в хората, които ще прилагат политиката в областта на агробизнеса в следващото правителство с Тошко Йорданов. Той беше в това студио и точно това го попитах. Дали в техните да се следят най-вече като... специалисти дали нямат връзки с ДПС. Но, и не само, с старите схеми. С старите схеми. Те схемите не са само на ДПС. Те схемите са и на ГЕРБ, те схемите са и на други кръгове, които са... изградени от години в земеделието са поне 5-6 такива кръга и просто наистина трябва да се избират хора, които са извън тези кръгове, защото винаги някой от тези, избран човек от този кръг винаги ще почва да подпъхва собствения си интерес и от примерно един е такъв кръг, след 2-3 приема той ще стане ламя. В чий радар трябва да влезе това като опасност? Като... На следващия министър-председател, на следващата управляваща партия, на службите дори трябва да влезе това като идея. Кой го засича? Това искам да разбера. Кой го засича? Добре, вие говорите в това студио, има някакъв обществен отзвук да го наречем. Да се надявам, обаче, че не съм само аз. Добре, Дема, кой трябва да го следи? Какво значи следващия министър-председател? Когато назначават хора, тези хора се проучват, те не са, защото ти си най-готиният партиен функционер и айде ще те сложиме тебе. Като си най-готиният партиен функционер, стой си в Народното събрание. Но ако ти нямаш гръбнак и не си управлявал никога хора и не знаеш откъде си тръгнал и къде отиваш, стой си в Народното събрание. Тези за изпълнителната власт трябва да са наистина смели хора. Хора с гръбнаки, които да просто наистина да не им пука. Някой идва при тебе и ти спряга някакви изречения, дори те заплашва и ти му казваш, господине, довиждане, разговора приключи. С какво те заплашва, какво ти предлага? Питам ви не случайно, защото вие сте била на този пост. Че трябва задължително да направиш еди какво си, защото еди си кой си партиен другар казал. Е, довиждане. Ще имат ли гръбнак? Защото не. Всъщност... Не, аз не виждам такива с гръбнак. Много са малко. Дали са двама или трима? Има ли ги в Има такъв народ, Демократична България, в Изправи се, мутри вън? Зависим в Има такъв народ. Дори можем да говорим и за БСП, тъй като и Кадиев е тук. В Има такъв народ сигурно ще се намери някой, но те трябва да се дистанцират от старите си зависимости. Те наистина трябва да се дистанцират от старите си зависимости много сериозно. Кой да се дистанцира от тези, старите? Които са функционери на Има такъв народ. В момента? Да. В момента, да. В областта на земеделието говоря. Кой трябва да надзирава тогава този процес? И всъщност и в Демократична България, и в БСП, и в Изправи се, мутри вън. Тези, които са на върха на партията, те в края на краища... Имат ли достатъчно информация? Като нямат да питат. Като нямат да питат. А каква им е ползата да питат и изобщо да разрушат схемите? Връщаме се там, където започнахме за цените или изобщо ли, за състоянието на агросектора. Дядо ми казваше нещо много важно. Който се умее да запази селата и да развие селата и бизнеса в тях, ще управлява вечно. Ние сме ги зарязали,
фокусирали сме се само в едни централни градове, цялата България пустее. Такова нещо го няма никъде по света. Цялата България пустее. Минете Петрохан, минете прохода Петрохан, да видите, че няма нито едно стадо с овце. Няма просто. Няма и хора. Да ти се повреди колата, няма кога да помолиш да ти помогне. Това е жалко. Разбирате ли, ние трябва да започнем от някъде, за да вървим полека напред. И то наистина да проявим смелост и характер този път, наистина, ако искаме нещо да се случи. Ако не искаме, ако ще не има такъв народ, няма такъв народ, който и да дойде, все ще сме си на това положение. А парите си отиват като в пясъчника, потъват, защото схемите ги усвояват много бързо. И нищо насреща не се вижда. Как може да се упражни натиск, за да стане това? Защото, окей, вие го казвате по медиите. Не знам. Просто не знам как може да се упражни натиск. Трябва тези, които спечелят властта и съставят правителство, наистина да пренебрегнат личните си, партийните си, финансовите си, всякакви си щения и да се ориентират в правилната посока. Поне една партия, един човек да работи по-зорото. В името на нашето бъдеще, защото ние с тази схема и с тези схеми, това точене на пари, нямаме бъдеще. Повече нямаме бъдеще. Стигнали сме до една инфлексна критична точка. И аз смятам, че и Европа повече няма да ни търпи такива. Какво може да направи Лаура Кьовеши? Лаура Кьовеши, за момента аз не виждам какво чак толкова. Прекалено много надежди се възлагат на Лаура Кьовеши. Защото казахте Европа и затова Европа, ви питам. Европа, говорим, че като ни спрат фондовете и смятам, че бързо ще се вконтрезвят. Тя самата Танева каза в оне запис на Асоциация Пипер. Дайте да не говорим за кражбите, защото ще ни ги спрат. Не трябва да се говориш, защото ще стане лошо. Наистина ще ни спрат фондовете и ще спрат схемите. А пък те, де-факто, те функционират и те управляват, за да управляват схемите. Те не управляват държавата. Те не прилагат държавна политика. Там се управлява само едни схеми. Имате ли въпрос към БСП по принцип по тази тема? БСП? Не. Към Демократична България? Аз не искам да. Аз съм експерт и не искам да политизираме тази тема. Не, защото трябва да бъде чуто това, което казват експертите. Нека затова да го чуят да и чуят нека партиите. Да го осмислят, и нека да го осмислят, и нека експертите, които са в да помислят техните експерти, дали са на нужното ниво. И дали покриват тези критерии, дали са независими, дали, примерно, еди си кой си, който е предложен за дадена листа и има бизнес. Добре. Той има бизнес, отива в изпълнителната власт и какво става? Първо, че той има бизнес и моментално получава субсидии. Това е явен конфликт на интереси. Второ, той е уязвим, защото ще почна да го притиска заради неговия бизнес. Разбирате ли? Те са толкова преплетени нещата, че трябва наистина много, много, много добре да се помисли за хора, които ще седнат и ще се борят като за последни. Много благодаря, Виолета Александрова, бивша заместник директорка на Фонд Земеделие.